Лъжата, която не може да върви далеч. Имало едно време в едно малко селце две деца, Антон и Стефан. Те били добри приятели и често играели заедно. Но имало нещо, което ги различавало. Стефан обичал да измисля истории, които не били съвсем верни. В началото никой не забелязвал, защото лъжите му били малки и изглеждали безобидни. Един ден, докато играели на поляната, Стефан разказал на Антон, че може да плува като професионалист, въпреки че не знаел как да плува изобщо. Антон бил впечатлен и го поканил да се хвърлят в реката заедно. Но когато стигнали до водата, Стефан осъзнал, че не може да изпълни обещанието си. Върху него паднал страх, а смехът на другите деца, които го наблюдавали, го наранил. Лъжата беше като обувка, която изглеждаше удобна, но с всяка стъпка ставала все по-тясна и неудобна, помислил си Стефан. От този ден нататък нещата започнали да се променят. Стефан се опитал да поправи малките лъжи, които е разказал, но те не изчезвали лесно. Всеки път, когато се опитвал да разкаже нещо ново, му се струвало, че старите лъжи се завръщат и го заобикалят. Било трудно да излезе от омагьосаният кръг. Но Антон забелязал, че когато Стефан започне да говори истината, неговите думи стават силни и ясни, а сърцето му се изпълва с увереност. Всеки път, когато Стефан бил искрен, лицето му светело, а стъпките му ставали по-леки. Дори когато се случвала грешка или нещо не вървяло по план, той не се срамувал да я признае, а вместо това искал да я поправи. Един ден, когато двамата играели на топка, топката изпаднала в реката. Стефан се поколебал за миг, но тогава си помислил как е говорил истината преди и решил да бъде откровен с Антон. Аз не знам как да плувам, но ще се постарая да измисля начин да взема топката, казал той, гледайки към реката. Антон се усмихнал и го потупал по рамото. Няма значение, че не знаеш как да плуваш. Важното е, че искаш да помогнеш и че не се опитваш да се правиш на нещо, което не си. Стефан се почувствал толкова леко. Сякаш товара на лъжата бил свален от плещите му. Те намерили начин да вземат топката, без да рискуват, и се върнали в селото, усмихнати и щастливи. Историята завършва с това, че Стефан и Антон научават един важен урок, че истината не само, че е по-силна от лъжата, но и носи със себе си свобода, увереност и истинска приятелска подкрепа. С времето лъжите се оказали като стара обувка, която в края на краищата не можела да се носи, защото не пасвала на крака.